Така, Бачковския манастир. Голяма кръста. Голяма кръста. Голяма кръста. Ето ви еленови рога, черупки на кости норки. В манастира по принцип има стаи, които ако искат някои туристи да пренощуват, се заплащат определена цена и пренощуват в манастира. Не само Бачковски, на много места е така. Едни баби са взели, блокирали входа. Не мога и аз да го снимам като хората. Бачковския манастир е страшно красив. Аз съм посещавал 5 пъти Ирилския. Приспивал съм там, там е като хотел. Ето ви една маслина. Това е по моята част. Маслина, кипарис и така нататък. Но тук съм повече заради историческото наследство в момента. Самия Бачковски манастир, а не растения и животни. Гледайте, гледайте. Гледайте каква кръста. И тази кола. Не мога да... Еми, не мога да го... А, ето. Видях го. Голяма кръста, голяма. Кулата на Бачковския манастир. Много ми харесва и оставя на спокойствие, ще снимам с удоволствие. Или както казваме ние с турцизма, руската дума кеп. Снимам си с кеп, с удоволствие. Благодаря.